Ако си постоянно уморен, раздразнителен и гладен за сладко, проблемът може да не е в дисциплината, а в нервната система. Когато си в режим борба или бягство, храносмилането се забавя, възстановяването спира, мазнините се складират по-лесно. Тялото не отслабва и не лекува, когато мисли, че оцелява. Решението не е само тренировка. Решението е баланс. Сън, паузи, слънце, движение и спокойни моменти.